Добър ден. Добър ден, скъпи мой журналист. От името на българския туризъм, Васко Благородник е легендата, който е дал живота си за туризма, с болка на сърце ме яд, защото има такъв хубав сняг, такова хубаво време, такъв хубав климат в България и да няма туристи в тази празнина. Просто ме боли сърцето. И чуди се защо нямаме дипломация, защо нямаме реклама на тази хубава българска земя. Най-хубавият климат в цялата Европа имаме. И няма туристи в момента. А когато трябва да бъде пълно, вие идвате от Австрия, там кипи от работа. А няма сняг. Там е пролет. А при нас има сняг, а няма хора. Това говори, че нямаме голяма реклама. Боли ме сърцето, защо съм дал живота за туризма. Това са 42 години стаж. И искам в България да има коренна промяна, да има голяма реклама за български туризъм, защото ние от туризма си изкараме хляба. Нека да има в този хубав благороден пейзаж, тая хубава планина, да има много реклама, да има много туристи, защото от туризма си изкараме хляба. И на финал мога да кажа такова нещо. Нека да се почувстват политиканти и всички дипломати малко със съвест и да правят реклами за български туризъм. И доверието в България да не изчезва, а просто да имаме доверие в нашия български туризъм. Не може една малка Австрия да набие на туризъм, като няма момента сняг, а ние имаме сняг, имаме условия, а нямаме туристи. Това ме боли. И накрая може да кажа, по друг език да говоря ли? Имаме време, кажи го на всички езици. Обръщам на немски. Обръщай. Ich arbeite 42 Jahre Tourismus. Alpena Gosh an Sunny Beach. Glanz, schöne europäisches System, Glanz korrekt. Ich bin absolute Legende Tourismus. Möchten Sie Bulgarien? Schöne Klimat, schöne Atmosphäre. Viele Leute kommen Sie meinen Platz, das gute Tourismus machen. Absolute möchten Sie. So viel Touristen kommen hier. Bulgarien, schöne Klimat. Schöner Reich. Guck mal, absolute schöne Dynamik, schöne Atmosphäre, aber nicht viele Leute. Große Probleme machen. Ich möchte viele Touristen kommen in Bulgarien. Ich bin große Legende Tourismus. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Nächstes Mal kommen Sie das. Dankeschön. На английски имаме ли го? I'm Legend Tourism 42 years. Mr. George. I'm Legend Tourism 42 years. I like big tourism coming here, Bulgaria. Very good climate. Nice, lovely, jolly. Absolutely. Good climate. No chance tourism. I like tourism. Help me big business in England, Germany, alles europäische tourism coming. I like tourism. I now like money. I'm Legend Tourism 42 years. Good luck. Thank you very much. 42 years. Good luck. Thank you very much. Мисля, че добре, нали? Добре, добре.